Вяра, която не се крие, променя светове. Историята никога не е била променяна от мнозинството. Тя е променяна от хора, които отказват да се скрият. Вярата, която променя светове, не е шумна. Тя е видима. Тя не започва на сцена. Започва в момент, в който можеш да замълчиш и избираш да не го направиш. Библията никога не казва, че Бог търси перфектни хора. Тя казва, че Той търси верни. Вяра, която не се крие, не означава да знаеш всички отговори. Означава да не се отричаш от истината, когато тя те прави различен. Писанието ни напомня: праведният ще живее чрез вяра. Не чрез одобрение, не чрез лайкове, не чрез сигурност, а чрез доверие. Светът не се променя, когато вярващите спорят. Светът се променя, когато вярващите живеят това, което изповядват. Когато прощават, вместо да отмъщават. Когато стоят чисти, вместо да се слеят. Когато казват истината, дори когато им струва нещо. Така започват движенията. Не с власт, а с вярност. Исус Христос не промени света чрез мнозинство. Той го промени чрез хора, които не се срамуваха да бъдат Негови. И Библията казва нещо, което звучи малко, но е експлозивно. Вие сте светлината на света. Не ще бъдете, не може би, а сте. Светлината не пита дали е удобно да свети. Тя просто разкъсва тъмнината. И ето истината, която светът не иска да чуе. Не ти трябва платформа, за да промениш света. Трябва ти вяра, която не се крие. Един човек, който не се срамува, е по-опасен за тъмнината от хиляди мълчащи. И последният въпрос не е дали светът е тъмен. Въпросът е, ако вярата ти не се вижда никъде, как точно очакваш тя да промени нещо?